Bye. Dann wünsche ich mir ein Bild geben. Ай, дай на там са. Насам, насам. Офи, сейчас види си идиот, който ги прави тия неща. Е, това го правя по 5 пъти на ден по унази полянка. Бе, няма да се занимавам с това рапатери за възможност. Е, не, той има по-леки екипировки. Стига ли ти толкова?